Господин Бачков! Господин Бачков! Вачков. Господин Бачков! Пак тобуши изтървал, бе. Казвам ви, аз така тичам и тобуши го виждам и така вратата. Лумбурне мутрата и аз така пара. И оттам така бягам. Писна ми вече, дайте накрая да взема едно книжка, да си качвам на това кола и да карам като бял човек. Моля ви се, господин Бачков. Добре. Господин Бачков, моля ви. Не Бачков, но ти се ме бъркаш. Добре, бе, Бачков, бе, моля се, бе. Добре. Ще се качиш в колата, но днес искам първо да те задам един теоретичен въпрос. Какво? Теоретичен въпрос. Теория, Да. Как познаваш устройството на автомобила, в който искаш да се качиш? И Коста, аз познавам всички. Познавам Виолета, познавам Минка, познавам Сика, познавам куцата Кера. Знам. Минчо Лудия познавам. Знам. Чакай малко. Теория значи устройството на автомобила, в който искаш да се качиш. Готов ли си? Готов си. Така. Значи, какво ще направиш, ако тази кола се развали на пътя? Как се развали, господин Бачков? Той си купува много кола от магазина, бе. Добре, Силвестре. Да предположим, че ти се развали колата, макар и нова, на пътя. Какво ще направиш? Кой ще направи? Ще го сремонтирам веднага, бе. Хайде, покажи. Как ще я ремонтираш? Аз съм гледал, бе, господин Бачков. Добре, давай. Капак, къде се отвариш? Тук ли викаш капак, къде беше? Не, малко по-нагоре, Как капак? тук. Аз знам, бе, кой ми показваш, бе? Все едно не знам. Питаш? Хайде, да. Капака... Чакай. Не се дърпаш капака. Ето тук. А кой показваш, аз знам, бе? Той показва ми капак, къде бе? Господине, господин Бачков. Ето, отваря си като хладилник мраз. Добре. И... Готово! Добре, де покажи как ще я ремонтираш на И пътя. как ще ремонтирам и... Аз съм гледал много... Сега ще го изремонтирам. Ако вземе да не тръгнеш майка ти циганска, ако ти играе един чук вътре в двигателя, ти разбирате, ще те смачкам ламарините и ще тръгваш или няма да тръгваш.